С 20% по-малко нови случаи на COVID-19 след въвеждането на по-строгите мерки, изчисляват математици. Как ще посрещнем Коледа в условията на пандемия? Факт е, че тази пандемия научи хората да бъдат по-милосърдни, да бъдат по-обединени в борба с тази пандемия, с този коронавирус. Ще има ли Брекзит без сделка? Днес е крайният срок за постигане на търговско споразумение между Лондон и Брюксел. След зрелищен матч от 9 рунда, Кубрат Пулев загуби битката за световната титла по бокс в тежка категория. Всичко за сблъсъка Джошуа Пулев от специалните ни пратеници в Лондон. Здравейте с обедните новини по света и у нас в неделя, 13 декември. Започваме с безспорната водеща новина днес. Отзвукът от мача между Кубрат Пулев и Антони Джошуа. С новините от двубоя включваме специалните ни пратеници от Лондон, Тереза Ставрева. Здравей! Здравейте! Намираме се от Лондон града, който триумфира след като Антони Джошуа успя да задържи на острова 4 от 5-те си пояса на различните версии в тежка категория. Кубрат Пулев не успя за втори път да се поздрави с успеха при опита си да атакува световната титла в тежка категория. Добър двубой все пак изигра българина. Това е важно да се отчете. Краят му настъпи в деветия рунд, след като първия рунд премина в по-скоро закачки и разучаване на противника. Критичен за българина беше третия рунд, когато Антони Джошуа прати българина два пъти в нокдаун, но все пак Кубрат Пулев намери сили да продължи двубоя. Нещо повече, той се опита да обърне мача в своя полза. Стана по-атакуващ, по-рискуващ, но в крайна сметка Антони Джошуа бе този, който се поздрави с успеха в деветия рунд, когато всъщност след нокдаун настъпи и нокаут. Това, което можем да кажем е, че английската столица бавно, постепенно се разбужда. Към този момент нищо не напомня на зрелището, което тук в Уембли арена зад мен се състоя в предишната вечер. Но така или иначе, победния път на Кубрат Пулев и похода му към световните титли завърши, за съжаление, без успех. Това, което можем да кажем е, че в действителност на края на матча двамата демонстрираха уважение един към друг, след като Антони Джошуа дойде в ринга на българина, поздрави се с него, както и с целият му екип, въпреки че в началото на двубоя имаше размяна на реплики и предизвикателства от страна и на двамата боксьори. Това от английската столица към този момент. Повече подробности очаквайте в спортната ни емисия, както и в предаването Арена Спорт веднага след новините. Да, ще очакваме подробности, разбира се. Благодаря на Тереза Ставрева с детайлите около срещата Пулев Джошуа. И към останалите акценти в емисията. София настоява Скопие да спазва договор от 2017 година и да спре езика на омразата. Това заяви вицепремиерът Красимир Каракачанов в предаването Денят започва с Георги Любенов. Той допълни, че позицията на България не е вето за влизането на Република Северна Македония в Европейския съюз и винаги сме й помагали. Красимир Каракачанов напомни, че България първа призна Македония, а през годините многократно й е помагала в трудни моменти, а очакванията са за нормални и колегиални отношения. Като между две държави, в които живее един народ, който говори един език, който се разбира без преводач, защото като отидете в Гърция, ако не знаете гръцки, ви трябва преводач, ако отидете в Румъния, същата работа. В Сърбия до голяма степен. Според Красимир Каракачанов, в отговор страната ни получава задкулисни игри и претенции. Отношение на така наречено македонско малцинство, включително глупавата претенция да се изучава от населението в Благоевградска област, така наречения македонски език, който е създаден 45-та година. Нали, подобни абсурди могат да съществуват само в някои коминтерновски мозъци, а за съжаление политическият елит в Македония е продукция точно на тази коминтерновско-югославска идеология на антибългаризма. София настоява да се спазва договора от 2017 година, да не се спъва работата на историческата комисия, да се спре антибългарската пропаганда, посочи Каракачанов. Политиците в Скопие смятат, че могат със старата коминтерновско-югославска политика да влязат в Европейския съюз и след което от позицията в Европейския съюз да ни налагат своите норми. И отново заяви, че това няма как да бъде допуснато.
20% по-малко нови случаи на коронавирус след въвеждането на по-строгите мерки. Това отчете пред БНТ математикът Лъчезар Томов. В денят започва с Георги Любенов. Той каза, че очаква лек спад на смъртността. Според него, заразените с COVID-19 у нас са около 15%. Томов каза още, че след Коледа трябва да има по-строги мерки, за да започне имунизацията срещу коронавируса. Ако свалим достатъчно нивата, макар че това ще има последствия за икономиката такова затваряне, ще може да започне вакцинация. Като започне вакцинация, ще може постепенно да се отпускат мерки и лятото вече да започваме да забравяме за проблема. Ако не свалим сега с локдаун, как ще можем изобщо да вакцинираме? Ще отложим не за лятото, за следващата година. Новите случаи на коронавирус в страната са 1287 при направени 4407 PCR теста. Това прави малко над 29% положителни проби. Излекуваните отново са повече от новите случаи според данните на единия информационен портал. 2235 души са преборили болестта. Голямо става обаче броят на хората, които са в болница. 7224, от които 595 има пациенти се лекуват в интензивни отделения. В печалната статистика се добавя още 64 души. Националната информационна система показва, че COVID-19 е потвърден при 7815 медицински служители, като само за изминалото денонощие новите случаи са 71 при медиците. Българската православна църква се готви да посрещне наближаващия празник Рождество Христово в една по-различна обстановка. Заради епидемията от коронавирус, храмовете се дезинфекцират и в тях може да се влиза само с маски. Западно и средноевропейският митрополит Антоний каза, че въпреки, че храмовете са отворени, всеки може да отправи молитва от вкъщи. Студиото на Денят започва с Георги Любенов. Той заяви още, че не трябва да бъде подценявана епидемията. Светия Синод призова в своите окръжни послания да се спазват строго всички противоепидемични мерки, хората да пазят хората в рискови групи, възрастните хора, хората с хронични заболявания. Естествено, тези, които се чувстват неразположени или пък усещат някаква симптоматика, да потърсят медицинска помощ, да не идват в храма, да стоят в своите домове. Светия Синод призова, че хората, освен идвайки в храма, могат и да останат в домовете, да се молят в своите домове, така че молитвата им ще бъде приета и тяхната, защото Бог вижда в сърцата на хората. Първите пратки от ваксината срещу COVID-19 ще пристигнат на 145 места в Съединените щати в понеделник. Американските здравни власти дадоха зелена светлина в страната да започне имунизация с ваксината на Pfizer и BioNTech. В Европа, Полша е поредната държава, която обяви детайли по плана си за ваксиниране. Ваксинирането на американците започва от утре. Управлението на процеса и разпределението на ваксините се извършва в рамките на операция извънредно висока скорост. Не се заблуждавайте, доставките започнаха. В този момент ваксините се опаковат и товарят. Контролът на качеството е приоритет. Първо ще бъдат ваксинирани здравните работници и възрастните хора. Първият етап от имунизацията се очаква да обхване близо 3 милиона души. Още в първите дни на декември от Брюксел до Чикаго са извършени 5 товарни полета с ваксини. Най-голямото предизвикателство е съхранението при минус 70 градуса по Целзий. Pfizer разпространи кадри от производствена база в щата Мичиган. Полша обяви амбициозен план да вакцинира минимум 3 милиона и 400 хиляди души месечно. Вакцинирането може да започне от януари, но точната дата зависи от производителите. Полша вече запази повече от 60 милиона дози от 6 водещи производители на ваксини. 8319 екипа са включени в нашата програма за вакцинация. Тя не е задължителна и се основава на броя на заявленията. Но смятаме, че е възможно на месец да бъдат поставени ваксини на около 3 милиона и 400 хиляди души. Италия, която първа в Европа беше засегната от коронавируса, понижава от днес степента на риск в 5 области. Все пак, властите призовават гражданите да спазват дистанция и да ограничат до минимум движението и срещите с други хора. Дни преди Коледа испанците се втурнаха по магазините. В Мадрид се наложи полицейски контрол, за да се избегнат големи струпвания при основните места за пазаруване. Днес изтича последният срок за постигане на търговско споразумение между Лондон и Брюксел. В противен случай ще има Брекзит без сделка. Съгласие за такъв сценарий дадоха още в сряда британският премиер Борис Джонсън и председателя на Европейската комисия Урсула фон дер Лайен. Двамата признаха, че най-вероятният изход от трудните преговори е да не се постигне договореност.
Един от спорните въпроси засяга риболова. 4 патрулни кораба от британския кралски флот вече са готови от 1 януари да помагат за защитата на водите на Великобритания. Съдовете ще имат право да спират, проверяват и задържат всички риболовни кораби на Европейския съюз, които действат на британска водна територия. Опит за въоръжен грабеж в столичен супермаркет. Сигналът е бил подаден снощи малко след 20 часа, заявиха за посвета и у нас от МВР. Жена е нахлула в магазина, като е насочила пистолет срещу една от касиерките. Частни охранители са успели да предотвратят опира и задържали нападателката до идването на полицията. Няма пострадали хора при инцидента. Към момента няма информация дали пистолетът е бил истински. Пътна полиция с нова акция. Униформените ще следят за превишена скорост, употреба на алкохол и наркотици. Тихомир Игнатов сега с детайлите. Добър ден! Добър ден! Проверките започнаха рано тази сутрин. Освен за превишена скорост, употреба на алкохол и наркотици, полицаите ще следят и за техническата изправност на автомобилите. Оказва се, немалка част от шофьорите правят компромис с сигурността именно през зимата. По време на акция зима са били проверени малко над 78 000 превозни средства, което е с 9 000 повече спрямо предходната година. Неисправни светлини, износени гуми и неработещи чистачки. Това са само част от констатираните нарушения. В края на годината от пътна полиция отчитат положителна тенденция. Отчетен е спад при броя на ранените и загиналите. На този фон превишената скорост и отнемането на предимство продължават да са убиец номер едно на пътя, но нека видим още. За 11-те месеца на 2020 година спрямо произшествията през 2019 година за същия период има намаление. Така също има намаление и при ранените, и при загиналите. Броят на тежките пътно-транспортни произшествия е най-голям на пътищата от трети клас, след това на пътищата от първи клас, от втори клас, на общинските и едва тогава следват тези на автомагистралите. В почти същия ред са подредени и жертвите, като тук следва да се отчете, че повечето от жертвите загиват на пътища от първи клас, така че няма безопасно място от гледна точка на безразсъдните, за които застрашават живота, съответно на хората, които искат да спазват правилата за движението по пътищата. От пътна полиция напомня, че през зимните месеци шофьорите трябва да се движат с повишено внимание през проходите в страната. Засилено ще бъде полицейското присъствие и по време на предстоящите празници. Информация на Тихомир Игнатов. Благодаря. Пари за нова детска градина в Браниполе и канализация в село Остина. Средствата за изграждането им са част от парите, които отпусна правителството за различни инфраструктурни проекти в Пловдивска област. Повече от 100 деца посещават градината в село Браниполе. Яслената група също ползва постройките, които са на повече от 55 години. Стари, амортизирани сгради, които не стават за добро възпитание, обучение на децата. Старите сгради ще бъдат съборени и на тяхно място ще се построи новата градина. Проектът е за 1 милион и 600 хиляди лева и докато стане факт, децата ще бъдат преместени в помещения на училището и читалището. По проект, след издаване на разрешителното, имаме 18 месеца за завършване на цялата детска градина. Новата сграда ще има капацитет за още две групи. Може да поеме и деца от другите населени места. С допълнителните средства от държавата, община Родопи ще довърши и друг ключов проект – канализацията на село Остина. Това ще бъде първото село с завършена канализация изцяло в община Родопи. В още над 20 общини в региона с допълнителното финансиране ще се довършват ремонти на улична, пътна и ВИК инфраструктура, паркове и спортни съоръжения. Варненските мотоклубове се обединяват зад благотворителна кауза в помощ на възрастни и социално слаби. Как една идея може да зарази и останалите да помагат, разказват нашите кореспонденти. Всички варненски мотоклубове застават зад благотворителната кауза «Сърцата ни водят». С нея те искат да дадат сила, кураж и пример на всички, че протегнатата приятелска ръка може да променя съдби. Кампанията се състои в това да набереме продукти от първа необходимост за печатане,
Не сме се насочили към събиране на парични средства, въпреки че и това се случи. С тях ще бъдат закупени продукти. На 19 и 20 декември варненските мотористи ще занесат дарените продукти на хора от над 200 адреса. Те ще помагат и за малки ремонти и поправки, но това не е всичко. Нашата идея беше следната, не толкова да им дадем 1 кило боб или 2 кг ориз, колкото да е да отидем до тях, да им обърнем внимание, да ги питаме как са. Според Велизар Нечков, дори едно малко, навременно добро дело може да се окаже голяма добрина за хората в нужда, а и да даде пример на подрастващите да се грижат за възрастните и слабите. Това е идеята, да покажем правилния път на младите. Да не се говори за мото обществото, примерно, само с лоши. Не, че няма такива. Но искаме да покажем, че и ние сме добри хора. Кампанията «Сърцата ни водят» е подкрепена от Дирекцията по социално подпомагане с информация и изготвен списък за нуждаещите се от подкрепа варненци. А сега към времето. В студиото е вече Ева Кикерезова. Здравей! Здравей, Юле! След временното спиране на валежите, днес отново ще завали, като отново по-интензивно ще бъдат валежите в южните райони от страната. В областите Пловдив, Смолян, Кърджали и Хасково е обявено предупреждение от първа степен код жълто за нови значителни количества до около 25-30 литра на квадратен метър, а на места и повече. Над 1500 метра дъждът ще се примесва с сняг. А дали скоро дъждовете ще спрат, ще разберете след малко в прогнозата. Благодарим ти, Ева. Ще очакваме преди това обаче да кажем за тестовият полет на Virgin Galactic, който беше прекратен поради техническа неизправност. Двамата пилоти са невредими. Ракетният самолет за космически туризъм излетя от специално изградения космодром в Ню-Мексико, но беше принуден да се върне на Земята само час по-късно. Компанията на предприемача сър Ричард Брансън планира да започне космически туристически полети от следващата година. Места вече са резервирали повече от 600 клиенти, сред които Джъстин Бибър и Леонардо Ди Каприо. Така се разделяме. Още новини ще откриете на сайта на БНТ, в мобилното ни приложение. Последвайте ни в социалните мрежи. От екипа ни спокоен ден. Довиждане!